В Германия по 6 минути ръкопляскат. Манфред Вебер имаме така една дълга история. Той беше още младо момче, ръководител на младежкото ХДС. И хич не харесваше България тогава. Неговия колега, сегашен премиер на Бавария, Зьодер, и той хич не харесваше България преди 2 години. Сега са най-големите защитници, пропагандатори и рекламата, която завеждат сега България. Така. Не мога да не освен да поздравя колегите, защото ние като партии, членове на Европейска народна партия, сме и дисциплинирани. И когато нашия председател Джозеф Дол, генерален секретар Антонио Лопес, нашия водещ кандидат, Манфред Вебер, казват: обединете си и гласувайте с бюлетина номер 12. Едни в кавички наречени дясни разбиват и взимат енергия от част от център дясното в България. Е, това е автентичната десница, с новата десница, с европейската десница, десницата от Европейската народна партия е тук пред теб. Другите са помагачите на БСП, което си е бившото БКП. Те не са се променили, защото конгресите им върват един след друг. Аз говоря само с факти и не нападам никого. И на вас ще ви кажа, че мислех малко да се карам пак, но този път няма, не за друго. Защото като се скарам и вие се снишавате, малко почвате да ставате колебливи и това дава шанс на нашите опоненти да си помислят, че ние сме по-слаби. Или че като са ни ударили лошо, това ще ни свали. Ние сме като кобрата. Продължаваме напред и... И така. Защото няма нито в една сфера, в която държавата да е в по-лошо състояние, отколкото е била. Нито една. Рекордно ниска безработица. Рекорден брутен вътрешен продукт. Рекорден брой инвестиции. И то в истински заводи. И тази лъжа и манипулация, която върви през цялата кампания, голяма лъжа. И затова никога с Дончев, Горанов, Вълчев, само в последните няколко дена сме открили огромни заводи. Трябва да ти кажа, Манфред, ние сега с тебе ще сключим един дил, един договор. За първи път България изнася повече за Германия, отколкото внася в историята. И това е факт, защото първо българите имат много добри работници, високо квалифицирани, трудолюбиви. Но следствие на много политици от прехода, които рекламираха държавата, включително и ние, че е ефтина работната ръка, сега сме си поставили като основна цел повишаване и то многократно на доходи. Защото тези заводи, само те едни, Шумен, Кърджали, утре в Пазарджик пак немски завод за автомобилни части. И то за, вижте, не да шият седалки,
най-високотехнологичните системи, спирачни, парктроници, климатици, видеокамерите за S-класите, кабелите, всички уплътнения, електрониката. И аз съм убеден, ако сме живи и здрави и не стане някаква грешка, надявам се, че няма, в следващите месеци ще видите какви заводи още ще се направят и ще почнат да строят в България. И то точно такива заводи, каквито има нужда държавата. Реална продукция. Не да ми говорят за инвестициите в сферата на веригите, на банките, които е имало в телекомите. Такива са били инвестициите едно време, където се изнася брутния вътрешен продукт в чужбина. А тук се работи, остават данъците и се изнася. Такива заводи ни трябва. И нали, да не се чудите защо в такава компания хода и да правите грешни изводи, защото на тефтерите пишат отзад. На Ловеч обхода вече е готов. Но в момента, в който до година октомври влеземе между Плевен и Ловеч с Хемус, Плевен трябва да има обход. Иначе 2-3 хиляди до 5 хиляди тира ще му влезат в града. Същото е Пловдив. Заводи, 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 без околовръсно и без да пробиеме до Скобелева майка, няма шанс града. Той ще спре. Както щеше да спре София, ако не бяхме направили Южна дъга, Северна дъга, Западна тангента и всичко останало. Щях да ги питам сега, как щяха да карат, ако го бях оставил двете ленти, както са от Горубляне до Тракия. Я си го представете така. И то преди 5 години беше в Емилио Поменти. И пътя от Борис към Суходол е пак същия. Що не сте ги направили? Що не ги направиха? 10 км метро ми, 10 км метро, пеша мало си ходиш на 10 км. 10 км е пеша. 60 км метро е друго. И то само за няколко години. Индустриалната зона в Шумен, има ли от Шумен? Добре. Направихме им индустриална зона, цялото е само заводи, високотехнологични. Дадохме им втори транш, втори индустриална зона. В момента всичко е изкупено, строят се нови заводи. Няма работници. Затова с високите доходи, повишаването на доходите, знаете ли колко менеджери, българи, си говорих, шефове на различни позиции в тези нови заводи. Един е, примерно, Русия, да му кажам името, работи в Берлин, сега идва тук по заплата 25-30 хиляди лева. Защото са високо квалифицирани. Управляват огромни мощности. Само вчерашната инвестиция в Шумен е 100 милиона. Произвежда 200 милиона. Тогава такава заплата, за да ти управлява, всичко е компютри, всичко е роботи. Е, тогава ще се върнат ли според вас високо квалифицираните ни българи? И се върнат, разбира се. И се връщат. Защото иска да отида човека по магистрала. И между другото, не бързайте да кажете победители, не за друго. Като гледам справките, близо 500 000 автомобила ще излезат на 24 май. Направили сте Вълчев понеделник за учениците неучебен ден. Смятай българите, вследствие на ниските доходи, колко ще има в София. Това може, затова се обръщам към структурите, на всички, които сме тук. Помолете ги хората. Нека си починат петък, събота, неделя до обед, да се върнат за изборите. И тук вече ще каза защо. Европа е един организъм, една система. България има правителство и Европа ще има правителство. И тогава, като дойдем Манфред, първо ще кажат, господин
председател на Европейската комисия, после казват господин премиер Борисов. Веднага се сменят работата. Тогава. Ние можем да ви гарантираме, че и финансовата стабилност, и доходите, и инфраструктурата, и най-вече, което считам за изключителна заслуга на това правителство, опазването на външната граница на Европейския съюз. Много усилия влагаме, но се справяме добре. И не случайно ни давате за пример. Ние това можем да го правим. Гарантираме, и това сме говорили с колегите от СДС, членовете избрани от тази листа ще бъдат единни и дисциплинирани и ще изпълняват общите решения на Европейската народна партия. И не само това, всички са ми обещали за шпицен кандидат, за водещия кандидат, Манфред Вебер. Това е нашия ангажимент към тебе. Кои сега и нашите задачи, които ние към тебе имаме. Това също е важно да знаем. Първо, като отлетиш там на високото, да не забравяш цялата тази зала. Защото виждаш как живота е събирач. Събирани, нали, от противници, първи приятели. Второ, кохезионната политика. Единственият шанс на развитието на държавите от Централна и Източна Европа и Западните Балкани, тук агитирам и за моите приятели и колеги от Западните Балкани, коридорите номер 4, 8, 10 са жизнено важни за Западните Балкани и въобще за региона. И за Гърция, България и Румъния също. Така че кохезионната политика не трябва да пипате. Дигиталната ясно. Цифровата ясно. Подкрепане. Но и кохезионната е изключително важна, защото ние сме обещали на българите, освен Струма, освен Тракия, освен Марица, освен Люлин, сме обещали Хемус, обещали сме сега пътя Ботевград Мездра и от Враца към Монтана. Това сме обещали. Горанов снощи ме пита 500 хиляди ли обещахте точно или беха по-малко? От 250 тръгнахме в Стара Загора. Оня ден. Вчера ето го до тебе, седите си заедно, разберете се. За сряда колко се. Да не ви изтегла и да двамат ушите. Защото единия ми говори едно, другия ми измъчва с СМС и толкова ли се разбрахте? Е, сега, докато седите си, поговорете малко. Тъй. Кохезионната е изключително важна. Шенген няма да го напомня, защото и то не, че ни е важно. Просто ни е обидно да се справяме по-добре от половината държави в Европейския съюз и просто да ни го напомня опозицията. Не, че те, когато бяха управляващи, са ни вкарали в Шенген, разбира се. Не, че са. Но, нека си, заради нацията е обидно. Толкова усилия българите вложиха и си опазват граници. И гранични полицаи, и моряци, и военни. Толкова усилия. Видял си го с очите. Манфред Вебер, за разлика от другите кандидати, идва често в България. Беше на най-далечната, води го на Велека. Долу. Гледа цялата граница. Има визуална представа от България. За какво става въпрос? Не като другите шпицен кандидати, които къде беше България и търсят да видят къде е. Той я знае. Още една много важна тема, защото тук също държавата е разединена малко по тази тема. Аз искам много ясно да я чуят, да я чуят и българите и да знаят какво правим. В момента през България минават около 17 милиарда кубика газ. Фактически транзита, който минава за Гърция, Турция и Македония. С спирането на този транзит, нашите тръби се изпразват.
Ние не искаме повече от количеството газ, което имаме в момента в тръбите. Си рече, искаме да си останат нашите количества. За да е спокоен Запада, че истинска диверсификация има, в сряда с колегата Ципрас стартираме изграждането на интерконектора България-Гърция до терминала за втечнен газ. За близо половин милиард лева. Така че председател на Европейската комисия да е сигурен, че България не може да бъде манипулирана, да ни се извиват ръцете с доставки на газ. Тръба от 3 до 5 милиарда кубически метра. Така. В същото време ние имаме подкрепата на Европейската комисия за Балкански поток, за газов хъб Балкан, съответно за тези 15 милиарда, които идват от Турция, посока Сърбия, Унгария и Австрия. Ще загубиме 2 милиарда кубика, но ние ще ги компенсираме с азерския газ, 1 милиард и 200 и с втечнен газ. Така че да може да го транспортираме и другите държави също да имат диверсификация на американски втечнен и руски, както и от нашите находища Хан Аспарух, Силистар и така нататък. Ти речи, искам да го знаеш, че България вече една година се движи в тези срокове, за да имаме пълна диверсификация, но и да не допуснеме България да изчезне от газовата карта за разпределение. Това не можем да го допуснеме и вие не трябва да го искате от нас, защото е грешно. Селското стопанство също, това, което нашите селскостопански производители получават, също не трябва да се пипа. А за него знам, че няма да има промени много, защото особено френските фермери са много мощни с тракторите и не обичате там да се карате с тях. И в заключение искам да предупредя партията. В особено четвъртък, петък, ще се опитат да ни направят, защото видяха, че духа в ГЕРБ се върна, изядохме шамарите, направихме си промените, извлекохме си пулките, но партията се дигна. Това ги плаши. И между другото да не пропусна да поздравя Мария Неделчева, защото видяхте, че тя буквално разгроми кандидата на БСП. Видяхте злоба, жлъч, омраза срещу чар, компетентност, интелигентност, умение, познания, ум. Срещу нас омраза. И вчера чух някаква глупост, че те искали справедливост. И тук се обръщам към репресиране. Може ли комунистите да имат справедливост при комунистите? Може ли те ще ли да създават справедливост? Защото ние сме демократи, затова не я създадохме ние. Тяхната справедливост се затвори, смърт, без присъди или с съди, като в Народния съд. И ако някой може да ми каже, когато се говори за Конституция, къде в Конституцията пише, че разделените власти имат право да се месят в съдебната система и да ги привикват на килима един по един? Тази ли справедливост искаме? Да върнат съдебната власт по времето, когато БСП управляваше и двамата съветници на президента Първанов, един я оглави прокуратурата, другия съда. За тея ли времена искаме да ни върнат сегашните хора в президентството? Това ли е целта на срещата и срещите? Защото като отиде магистрата сам на тази среща в президентството, какво прави? За какво си говорят? Има ясно разписани в държавата задачи.
Съдиите си избират съдиите, прокурорите си избират прокурорите, има Висш съдебен съвет. Нямаме нито кмета на София, роля там, нито премиера, нито президента. Ако има промени на закона, стават парламент. И там се избират членовете. Парламентарна република. Така че, мобилизирайте се, помолете се на хората да ни извинят за слабостите. Видно е, че сме си взели забележка, видно е, че сме си направили пуки. Много добри неща правиме, но както и за Брекзит, колегата каза, това веднага се приема за даденост. И ние не можем, както Дончев каза, защото на времето нямало нито паркове, нито метро, нито фонтани, нито шадравани. Нищо нямаше в София. Нито едно не работеше. Сега когато работят, пак недоволни. Ма да, защото с тема трябва да ставаме още по-добри сега. Не може да сравняваме с това, което сме били. Затова всеки ден трябва да се доказваме пак. Умориме ли се? Тогава казваме, заповядайте. Да дойде друг. Аз мисля, че имаме още много енергия да си изкараме мандата, си изкараме местните избори, но молете се на хората. Помолете им се да се върнат в неделя да гласуват. Много дълга, хубави 4 дни, времето го дава, за съжаление, хубаво. Нека да направят този жест към нас. Това е важно за Европа, важно и за нас. Защо е важно за нас? Заради нашите кандидати и заради нас като партия. Защо за Европа? Още вечерта на изборите, на 26-ти вечерта, ще започнат преговорите между основните политически европейски сили. Кандидатите. На 28-ми се събираме в Брюксел вече да се решават нещата. Когато партията е победила, аз имам силата да отивам да предлагам моя кандидат. Сме загубили не същото. Така че тези избори са важни за нас, важни за Вебер, важни за Европа. И затова, мили мои, максимална концентрация. Четвъртък и петък ще ни правят костинброд. Вариант някакъв такъв ще има. Лъжата, нали си я спомняте? Пак същите кандидати са там. Когато отидоха и казаха, че в Костинброд се правят фалшиви бюлетини, че има автобуси с двойни дана. Помните ли? Чудовищна история. 100% лъжа. Измама. Това се готвят да направят петък. Четвъртък или петък. Там ще гледат да ни ударат с някаква лъжа, да няма време да реагираме. Или тогава ден за размисъл, не мога да се реагира. После вече, като всички се освестат, ще кажат, еми да, малко сме излъгали, ама това не ни е за първи път. Но пораженията ще ги има. Затова искам максимално да се концентрирани за тогава. Желая ви приятен път. Внимателно. Дайте сега да видим Вебер. Защото той си пуска в Твитър сега до всички колеги. Внимателно спазвайте правилника за движение по пътищата.